Добър ден, това е топ 8 Стара Загора Regional Qualifiers Branded Deck Profile. Мога да твърдя, че съм един от най-бавните с този дек, понеже дека го играе едва ли не от 10 дена. И смятам, че направи доста добре и хит съм 3 б и 2 загуби. И всички рудове, които спечели, бяха равно 2-0, защото са нашани, няма нищо друго. Започваме с мейн дека за енджините. Играем Trial Uber, защото ни търси позия, търси ни Branded White, Branded Red, прави ни фюжените, прави комбе, печели игрите. След това играем два бели папаза, много щупена карта, трябва да баннат. Тази карта оцелява на 2 хентрапа, ама наистина. Тази карта минава 2 хентрапа, буквално е стигал хенет ли One Plus, само да седнеш. След това играем обратно черния, който е една от игрите, теглиме клетата, 3 квикплея. Добре, има дракони, ще му ги махна с албаса. Теглим заход, няма албас. Какво правим? Губим. После една еклесия, после страта на еклесия, коем много важен, следва албаса. Ревайва албаса, ако ни негативна Трим Дръм, правим си догми, догмата да върне от гроба в дека, Unaffected догма, печелим играта, защото е Лайгър Данса. Картесия, като още едното няма ланофи. Значи, шадаут за момчето, което направи клесия с секрета. Не влезе в това, не влезе в картесия, да извади Гранго Гну, да се тъпне грейвярда, да има повече ресурси и енфейда му след карчи. След това играем трите албима, които са просто Upstart Goblin. До ден днешен не знам какво прави тази карта, но знам, че ще връща дека теглиш една карта, абсолютно да нещо такова прави. Един кит, която е много добра влиза, играем гейма, защото връща гроб, дек или банишмент. Но лошото е, че трябва да върнеш от ръка, така че е малко лайн на хаф комбо. След това играем още един пълнен албас таргет Меркурия. Това е най-хубавия хентрап някога. Тази карта е птичето, което е в албас, му показва пътя, води го на пътниките там с спрингърсите. Един лупчо. Мисля да го махам, понеже не къмъпна. 90% от времето просто го седнах с служен, защото беше лайт. Един магнетит, защото търси албас, търси Саромира, който след това Retribution да ми сета в грейвярда. Стои за сега от монстъри. Сега преминаваме към спеловете. Макар че е сложен. 3 High Spirit Mandatory. Много е добра. Още човек много странно резолва. Научи как резолва и реално влиза в грайнд гейма, защото можеш да се сцениш с Албиона, Endphase да се сетна да си прача нещо и Endphase да се я върнеш, да я положа в Endphase и да ползваш това, което си седнал с него. Тази карта, която мисля да кътна на едно или на две опани. Тази карта винаги я тегля на повече от едно. Бриква са, някакво и даже ми остава да резолвне, което е странно, защото просто Opening discard opening или Opening discard Uber. Много странно. После бос брейкера, пълнен да върчуе, ефектът да реборне никога не съм го получил. И веднъж не влезе ефектът да реборне. Но да беше влязал. Fusion, защото е на едно много щупена карта, може да се върнеш Retribution, да правиш комбата. Лос, която не знам как работи тази карта, в мира на матча опонента ми вика, ама ти го мисплейна или какво си, нещо си, и аз вика, не брат, аз знам да си играя дека. А това беше още един Fusion спел Branded White и Branded Red. След това за още стартер играем Fusion Deployment и единия Brick Retribution, който го следваме
прекалено много да стане на фона. Но наистина е малко малък. Има само 6 карти, което можеше да са чармите, но избрани са 3 фувалуса, 3 суперполита. Значи суперполито предстои RDA на финала. Гледам си екстрата. Имам Борел от Furious. Не мога да изкарам Албенатос, просто това Furious. Махам му 3 бойта, махам му още едно. Той пак има още и аз купвам. Защото какво се прави? Те. Сега към Ектър Рек играем две догби манитори в мира матча. Гейм 2. Гейм 2 ми ват ми е той, банишът ми догмици, банишът ми хубави таргети. Чиста работа е баха, но. Играем два обилна, защото е мандатори вече. Един е за фонен да върча, другия да ни фюжен. Един обелиант, който не съм го ползвал, мисля да го махна. Един Mirror Jet, който е енборда. Един дръма, който заедно с Куен е щупен, защото не гитате, че Куен мога да помниш един дръм и реално имаш два реборда. Играем го много, който не се тъпва грейвиарда, пари ни колата лист, но този ефект изобщо не съм го ползвал през целия дел. Просто рун 4, първата игра срещу мускетара, енборд. Това, Еклесия имаше нещо, той ми каза дроплят, Сен спомало си имаше нещо, Гана Ганил ми гейтнат, Еклесията и аз нямам тържа. И някаква аз го изпустих. Остава му влизам лакримата и някакъв мускетар. И он ми скупва и аз викам, окей брат. Албанацус, който не изкарах този през целия евент не го изкарах веднъж. Трябваше да изтеглим алба за него, ама ние сме слаби, не мога да теглим алба си. Стани клад, който поправих някакво пъти, много ми помогна. Клад лист, която ме призвах. Сега за Super Poly Target играем Furious срещу Doomzy и срещу Dragon Декови или Мираре. И Hyper Invoked, което тази карта трябва да бъде баната, прекалена канцерогенна. Веднъж я извадих, но нямам 3 фюжена и някакво останах, че съм се наебал. Тази карта, която вади това, те си върват ръка за ръка и едната е Клесия. Тъпва ми комботата, прави ми Еклесия отива в Грангунал и печелим играта. Сега Сайрек. Honorable Mention. Топката на Вескича. Рунт 1. Някакво, гледам в момента ми върти фул комбо, викам му. Снимай. Седа се е тъй. Гледам в топ дека. Топка. И някакво махам 3, изкарам му топката, гледам му енборда, SP и топка. И леката. И тук имаш две топки, които вече са мои. Значи, това е едно от нещата, които влязоха в тази дека, но реално имаше още две карти с това, така че да. И дрове, които не изтеглихме. Сарунири, които не изтеглихме. Балдарик, които не изтеглихме. Единият друг сорм, който го изтеглих рун 4, гейм 2, опонента ми някакво теглим ръцете. Аз имам това след това. Опонента ми казва, аз купвам маняк. Аз му показвам ми ръката, 5 екстендъра и ми хубаво брат. И аз му показвам, че просто млатне и той си купи. Също, това лет не изтеглихме. Lightning Storm, който не изтеглихме. Значи, перото е прокалматото перо. Значи, рун 2 срещу страйкъри. Теглям гейм 2, печелим играта. Той рун 1, кой ми почва ми нормално. Аз викам, че малко той приколиме или акшели ще комбова. И аз му викам, окей, фолен да върчу в Target Rolls и той някакво гейм. Къде аз возим? Значи, специално за този мой събрат, Любовник. Любовник, да.
Мятах вместо да кътна 3 бисчера и първо да сложа Ашки, защото той ми играе буков еклипс. Само трябва да кажа, че следния матча път сме играли общо 7 матча на... Чай, 7 ли бяха? Да, 7 матча на тия брандите срещу мои джемнати и резултата е 5 на 2 за мен просто. Това ще кажа. Имам въпрос. Тегля буков еклипса всеки път, той нищо не му направи. Имам въпрос. А колко е ни скоро ванка, защото е най-трешто Фаркинг? Няма коментираме Фаркинг са траш. Да, добре, няма Не искам да ги играя коментираме, повече. И Ами, може би като взема импулс. и това беше, дами и госпожа, аз много бях Cyber Resol MVP. Ще видим следващия път. Айде.